Здравейте, аз съм Shadowhex, с мен е BAMAP и това е първият ни клип за новия канал. Новия канал го направихме, защото доста хора ни писаха да снимаме по-често на GTA и в този канал ще качваме само на игри, които са за PlayStation. В момента имаме само GTA и затова като за момента ще качваме само на нея. Клипове в този канал ще качваме всички дни, освен вторник и четвъртък, което значи по 5 дена в седмицата ще качваме. Може и във вторник и четвъртък, не се знае. Да, според това зависимост колко време ще имаме, защото вторник, за тези, които ми знаят другия канал, знаят, че съм взет доста и не се знаят дали ще стигаме всеки. За тези, които за пръв път ни гледат, ще има в description, ще сложим линк към другия ни канал, в който качваме разнообразен геймплей всеки ден. Да, повечето от вас може да ни знаят, защото ние за сега единствено снимаме с записвачка на PlayStation в България, поне не съм открил друг до сега. И би трябвало да ни знаят, първият клип има почти вече 20 000 показвания и доста голяма възможността да ни знаят от другия канал. Добре, дай сега да намерим някакво състезание или нещо за вършене. Така, сега с малко би трябвало да намери. Не ми се ява много да чакаме. За да ми представяме някаква кола. И в Shadowhex също ще качваме клипове на GTI, но в този канал само на GTI ще качваме за сега. Да. Докато не си купим друга игра за PlayStation. Аз направих един клип, който в момента се обработва. Той е на спор. Да, и в него казвам там. Обяснявам точно какво ще правя в този канал и за какво го правя. Опитай се да фанеш този стънт и да ходиш някъде. Добре, подгоните полиция, тук има адски много ченгета. Откъде е толкова много? Добре, защо 16 човека е макса? Това какво състезание това? Това не е дед матч. Добре, опитай се да кацаш на... Дили за малко на това. Добре. Отново си долу. Опитай се да избягаш от полицията. Пак ли ще скачаш? Да. Това от двете ли страни го има? Да. Така. Като е тъмно, много мразя да игра на тъмно, защото нищо не виждам. Добре, спри да файн... Фаровете не ми... Чакай, пак много ще файна. Аз това ти казвам. Фаровете не ми работят и направо... Те ще продукти още малко. Трябваше да се качиш горе. Добре, защо има толкова много полиция на едно място и не се мърдат да те търсят, а си седят така? Това ми е чудно, сега не се е случвало. На тебе случвало ли се? Не. Гледай какво става, то още и даже идват. И аз вземи избегам, мога ти да даде доста там, каквото дава РП. Добре, така не го гледай, сега не знаеш къде ще паднеш. То само ми така показва, аз не го такова. Stunt Jump Fail. Ужас. Добре, 2 от 8, значи това е малко по-прилично състезание. Добре, вземи и избягай сега. Аз не знам на къде пъстя, то... Напред, къде караш? Не натам е полицията. Наляво. Тук те седат точно се носа като охрана на летището. Стокаха ми гумата. Аз казах не натам. Ти почти му умрял, бе. Ще качваме също клипове, стънт, монтажи, ще стримваме някой път. Ние ще кажем кога, де. Да. Когато, например, искаме да качиме, имаме повече свободно време, искаме да качиме повече от 2 клипа на GTA, няма да качваме, ще качваме само по един и в другото време може да стримнеме, не да качваме това, защото стрима ще стане повече време отколкото клипа. Какво става по дяволите? Нито едно състезание не може да намери. Какво ме стреляш, бе, нещастник? Добре, сега да се спалнеме някъде по-далеч от това летище. То сме тук. Точно тук сме. Файнвам ли още? Файнвам. Файнваш. 3 от 16.
Това е някакво друго, преди беше от 8. Аз нали наново почнах? На новото беше от 8. Де? Не знам. Да, това Мини Купър само включи фаровете. Може ли тавана да му се свали? Я пробай. Ето. То намери. Добре, най-накрая намери. Да видим какъв тип ще бъде състезанието. О, това е с бъгите, което значи, че може да е на плажа. А може да е някъде в планина. О, не взимай такива. Това вземи. Бъгито да Това вземи. Това най-добре. Давай да можеш да заложиш. Давай 100. Я виж срещу кои ще играш. Той има 2 и 4, значи има още 6. Само срещу този ли ще игра? Не, 3 маста. О, този мотора, такива ги много обичам. Те са само за бутане, за нищо друго. Какво става? Добре, сега гледай да тръгнеш с това там, турбото или какво е. Добре, този мотора изостана. Мотора по принцип по-бързо набира. И ето го изпреварени. Но когато набереме скорост сме доста по-бързи от него по принцип. И мотора не е чак толкова стабилен колкото това, защото това има все пак 4 гуми. От тук гаден завой. Ако продължават с тези завои, мотора ще ни победи, защото той набира по-бързо. Добре, тук завой. Първи сме за сега. Това нещо беше спрял. Добре, те объркаха ли какво правят двамата, не знам. Той единия е някакъв нов, той има 6 игри общо. Не че имаме ние много. Ние толкова не сме играли, просто е така си играехме по принцип. И то не е състезания, дет мачове. Добре, да се надяваме, че това няма да бъде на обиколки. Някой ти иска приятелство. Също така, за тези от стария канал, доста хора са ми пратили покана за приятелство в PSN или там, как беше, не си спомням. След това ще ги приема след като свърша с клипа, защото аз всеки път им обещавам, но забравям, винаги изключвам PlayStation и просто забравям да ги приема. Добре, тук има някакво скокче. Нямаше той бахти скок. Добре, издрина половината трева. О, това за малко да го беше сгазил. Трябваше да паднеш върху него. Ще му хареса. Добре, на първо место. Все пак сме все още на първа позиция. Тук доста рядко съм идвал. И то главно по състезание, че така. Тук не идвам. Тук за война рязък. Това защо са го сложили да пречи? Добре, уже Land Race пък караш по пътя. Не мога да го разбера това. Та кола не е за път. Толкова големи графери. Този с мотора горе-долу някъде зад тебе се пада. А те гуми не знам защо са ги слагали. Ще да е по-готино, ако бяха направили пътя да бъде така с гуми навсякъде, а не така просто да ти пречат само на едно място. Добре, направи ли обиколка или нещо съм пропуснал? Не знам, и аз не видях. Ама струва ми се, че тук за втори път минаваме. Сега ще видим ако има скок някъде. Добре, този мотора е на долния завой, а т.е. другото бъги някъде изостава доста назад. Така имаше малко прекъсване. Но още сме на първа позиция. Да, нищо че спряхме за момент. Ето финала. Завършваме на първа позиция. Добре, сега трябва да ги изчакаме те да видим какво правят все пак. Направо финиширах. Те отказали или са се? Не знам. Или са финиширали толкова бързо? Не ми се вяра са финиширали толкова бързо. Добре, дарах 1600 RP, което е доста добре за такова кратко състезание. Кога сме го сменили финала? В принцип така не завършваме. Аз преди нали го разбазиках. Значи то на 44 ранг
на Добре, последно подявайте, място. аз нали уж заложих. Защо сега... Не знам, Вердикт нула. дай един лайк там нещо да даде 50 RP. Виж, той на трето място има... Взел- Взел е повече пари, да не е заложил той. Не знам, взел е повече пари, отколкото този на второ място. Интересно или е заложил, или ама отстрани не му пише, че е заложил. А по принцип изписва. Добре, някакъв бък се получи за Айде, мен. още едно състезание ще си Да, още едно бързо. Дано е бързо, да не е бавно като това. Такова да чакаме 3 часа. Казва ми някаква кола. Да се шляеме докато чакаме. Да, няма знам тази каква е. В принцип тук най-скъпата кола, която може да продавате, ако искате да си правите пари от коли. Това е Sentinella и още една друга. Те са значи можеш да продаваш коли на 48 минути, което значи някъде на час по 9500, ако си намираш Sentinel. Това е доста добър начин за изкарване на пари. Някои, които играят по повече време, някъде към... Дори да играят по 2 часа някъде, на 2 часа по 18 000. Добре. То не е 18, там някъде. 19, да. 19 000. 19 000 на 2 часа и е така всеки ден като правят просто да включат и да изключат след това. Бързо може да си направят пари. Не, че това са много пари, но е така като си правиш всеки ден по малко и... Да файнвам от начало пак. Не, чакай мога да почне. Ти файнваш вече. Там имаше от тези, как се викат тези, 3 поред видях вече. Какво? От уния... Егояк пак. Какво това бе? Тири ли са, какви са те, не знам името точно. О, добре, тук ще става доста интересно. Отново Land Race 1.54 мили. Друг какво? Това е 8 човека ще играме на макс. Да. Ще бъде доста забавно. Не се знае на кое време ще завършиме. Хубавото, че ще бъде през деня състезанието. Няма да бъде нощ. Борис бера богат. Да. Добре, някакъв говори. Заложи сега, опити се да заложи. Мале, коефициента ми е 10. Сега, като заложа 100, ако спечеля, ще взема 1000. Да. Добре, дай натам. Я виж срещу кой ще играш. Той има 13-39 коефициент. Добре, той е някъде. Той е някъде. Имаме шанс. Нищо, че са 8 човека. Точно когато са повече хора, понякога имаш по-голям късмет. Може да спечелиш. На последно място. Ооо, значи нямаме хич късмет. Някакъв коментиран, някакво смешно. О, това състезание ще бъде доста забавно, има скокчета. Няма да се чура, ако някой скочи върху другия и го смачка. Добре, на втора позиция сме, Тони изпревара. Щях да съм на първо място. Тони изджаска злобарската. Добре. Падна горе-долу. До някъде добре, до някъде не. На трета позиция съм. Пред нас... Добре. Какво ме буташ, бе? Той се прецака сам, като избута. О, той сега ще изпревари. Тя кола по-бързо набира от нашата. Тук завой. Добре, наби спирачка прекалено рано, според мен. Това е на обиколки. Не знам защо не изписва, когато завърши. Не, още не си направил обиколка. Или не е на обиколки. Не знам. В момента си на четвърта позиция. По средата сме. Да. Значи, те изостават доста за тебе, обаче ти па изоставаш от другите доста. Да, изоставаш друг път. Той те настига. Добре, изгубите някъде. Не е за тебе. О, това как го мина на косъм. Ти се закачи, но все пак някой премина. И тук за малко. Някой, който не се засилил достатъчно, може да се закачи гумите там и... Добре, ще завършиш на четвърта позиция, някакъв завърши на първа. И
Явно не на обиколки. О, доста гадно, тук се преплитат. Можеше да се удариме. Някой, ако доста изостава. Значи общо са 3 обиколки, т.е. сега какво? Не, то ме бутна. На 6-та позиция, добре. Продължава да се блъскаш. О, в подяволите. Прекрати ни там, каквото правихме. Добре го правихме, но някой е така като те прекъсни и после не може да си хванеш ритъма отново. Това е доста гадно. Добре, тук се блъскаха и това ти е шанса да изпревариш. Да, отново си върнахме 4-та позиция. Начало си е същия, поне според мен, а тук са доста опасно, той или се лигави, или объркал пътя нещо. О, тук гадно падна. Добре, на 3-та позиция си това се беше обърнал. Тук завой. Там има някакъв, ето го минава току-що. Тук в момента се е на лабиринт. Той ще ми изпревари. Когато иде тоя? Добре, явно тази кола не е за такива състезания. Трябва някаква по-бързо дето набира. Добре, тук някакво накосъм се промушихме покрай тези стълби. А то в момента ще те изпревари, ако не се удари някъде. Удари се, добре. Имаме късмет. Това на обиколки ли сега? Да. Имаш последна обиколка след това. Сега тук ще направиш първа обиколка. Сега ще направиш трета обиколка и ти остава още една. По-скоро втора, те са 3. Но някакво объркано от кола. Ооо! Мале, то ме смле направо. Добре, сега какво правиш? Загуби доста време и то те настига. Ето. Тая е последна. То какво правише? Те са доста напреде. Тя са първите, значи. Или са доста напреде, или те са доста назад. Добре, някой е ливнал, вече са 7 човека, както виждате. Отказал се. О, тук може да се удари. Ако се бяхте удари във въздуха, ще стане доста смешно. Тя са към финала. Трябва да побързаш. Доста интересна писта се измислили. Някой си подобри собствения рекорд. А да подобриш световен рекорд е доста добро. Мале, за малко може да се удара. Тук вече се удари. Пази се! Прескочих коняка. Тук някакво на късмет се разминахме. Защото се задържахме доста във въздуха. Горе-долу доста... Не! Добре, това му пропастихме мечтите. Той може би беше на предна позиция някъде към първите. А той ти изпревари. Вече си на 4-та. Добре, тук би трябвало наградата да бъде... О, тук сгреши като зави. И сега това ти изпревари и айде отидваме на кино. Това вече финишира. За първ път минаваш тук. Да се надяваме, че това някъде се удари да завършиме на 4-та позиция. Ооо! Какво става по дяволи? Дай бързо, бързо. Много бавно се обърна. Не трябваше толкова бавно. Ти даде назад, това да забави достатъчно. Изпознай току-що и айде. Отидехме. От първите отидехме към последните. Добре, поне финишираме, това е важното. И представи си така някой те беше изпреварил това, например. Тогава си беше чисто да те пребият. Добре, сега спектейтваме. Ето този човек. Гумите са му разплёкани настрани. О, удари се. Този човечец няма да финишира. Забави се твърде много с този сблъсък, който претърпя. И така, крайната позиция ни е 5-то място. От 8. Повече половината, което не сме много добре, но няма значение. 2600. Пак с пари. Да видим това на първо. О, жена го е спечелила. Да видим колко пари е спечелила и тя. 10 000. А отново не сме заложили. По-добре, защото загубихме. Тя била с Зентороното. Тая колата мисля, че удари с дупките. И само един е с DNF, той дето го спектейтвахме.
Ти що не рейтна, бе? Не ми дава нещо. И добре, това беше всичко от този клип. Това е първият ни клип, който е за този канал. Надявам се клипа да ви е харесал и да ви е било забавно. Ако е така, може да се абонирате, да харесате клипа, да оставите по един коментар. И благодаря, че сте нас и видим в следващия клип. Чао!